2. Здравейте, зрители на YouTube! Днеска ще ви покажа как да си изтеглите HyperCam 2. Значи, влизате в Mozilla или Google Chrome, ама без Internet Explorer. И пишете, влезте в Google и напишете HyperCam 2. HyperCam 2. Ето. Например, е това HyperCam 2. Щом го напишете, копирайте го и влезте в Замунда, която искате. Аз влизам във все. Аз имам в нет и все. Влизате там. И отворете, пишете HyperCam. Което сте го копирали. Чакай, тук сгреших едно нещо. Копирате го, слагате го. Тук да ми са навиди тъпите игри, които ми излизат. Покречват ми на клипа, снимам клип, И цъкате търси, нали, както е да такова. Чакайте, че ми се бъгна нещо, дами зрители. След малко ще се оправи този проблем. Мисля. Ето, прави се. Цъкате търсене. И тук е HyperCam 2. Там си. Щом го видите това първото, го изтеглете. Щом го изтеглите, то ще ви пише ей това. Чакай да си вляза в... Щом го изтеглите, ще ви пише ето това. Натискате първото HyperCam 2 Setup, натискате го и всичко натискате Next, то ще ви се изтегли и готово. Това беше от мене, дано да съм ви помогнал и ади, чао!